Вие сте с новините на Национална телевизия България 24. От прес-центъра на ВМРО изпратиха съобщение до медиите, в което се казва, че ДАНС, полицията и жандармерията тършуват страната антитерористично. Почнаха от прословутата пазарчишка циганска махала в Пазарчик и на много места и с родопите мъже с демонстративни бради, говорили срещу държавата и обяснявали, че трябва да има една държава – ислямска. После се намесиха органите за сигурност и накрая съдът гледа дело. Сега явно държавата ни продължава да държи под око тези хора. И акцията тези дни е доказателство, се казва в съобщението на партията. Питаха, а когато ви предупреждавахме, защо чак сега? Именно активисти на ВМРО бяха месеци наред пред сградата на съда в Пазарджик, за да подкрепят българската държава и независимата съдебна система в опита им да си свършат работата. През това време дежурните крайно либерални говорители повтаряха познатите си клишета за човешките права. Години наред обществеността следи с тревога случващото се в Родопите. Нови джамии се строят за очертаване на политическите граници на исляма. С това вярата на българските мюсюлмани се подменя и се ползва за политически, а и за геополитически цели. А въпросните крайно либерални коментатори си знаят едно. Страшните български националисти плашат хората. Само че страшните български националисти, за съжаление, се оказват прави. От десетилетия те предупреждават, че изповядвания в Родопите ислям постепенно се подменя с нетрадиционни, радикални и опасни учения, че се появяват имами, получили образование в Саудитска Арабия или в други, не особено светски страни, че действат агресивни секти. А когато циганите в Пазарджик започнаха трагикомичния маскарад с бурки, отново ВМРО сигнализира, че това, което сега прилича на смешка, утре може наистина да произведе проблеми. И явно проблемите са налице, след като дни наред държавата ни се занимава само с това. И все пак по-добре късно, отколкото никога, казаха патриотите по повод акцията на ДАНС. Само че някога става съвсем късно. За справка, атентатът в Бургас. За да не се стига до там отново, българската държава трябва да покаже много повече заинтересованост по темата. Защото сега обвиняват разни хора, че са подстрекавали към война. А в арабския свят така наречената ислямска държава вече обяви война на целия свят. Тя се води само през една държава от нас. Отвъд Турция идва ислямска държава. И онези в циганската махала прекрасно знаят това и са готови. А ние готови ли сме, се питат в заключение от пресцентъра на ВМРО. Спецакцията на ДАНС в Южна България е била извършена преждевременно поради течна информация. Това призна главният прокурор Сотир Цацаров на нарочна пресконференция по темата. Осъществяването на такова разследване и събирането на годни доказателства несъмнено изисква детайлно планиране и организация, особено заради големия брой обекти, които бяха разследвани, коментира Цацаров. По думите на главния прокурор стана ясно, че операцията е била планирана за края на първите 10 дни на декември. Изтичането на определена информация в публичното пространство станала причина операцията да започне незабавно, разясни обвинител номер 1. ДАНС е извършила акцията си в Пазарджик, защото имало признаци за събиране на доброволци за ислямска държава. Според шефа на ДАНС Владимир Писанчев, това не е клетка на ислямска държава, но е можело да бъде. Припомняме ви, че във вторник ДАНС и прокуратурата със солидна подкрепа от МВР проведоха най-мащабната операция до момента срещу радикалния ислям у нас. България ще е първата страна на Балканите, където ще се развее знамето на ислямска държава, гласи един от плакатите, открити при акцията. Той е бил намерен при основния обвиняем Ахмед Муса. С решение на Министерския съвет от 26 ноември 2014 година е променен съставът на Надзорния съвет на Националния осигурителен институт, съобщиха от пресцентъра на институцията. Като представители на държавата в ръководния орган на НОИ са избрани Ивайло Калфин, вице-премьер и министър на труда и социалната политика, Гълъб Донев, заместник министър на труда и социалната политика, Адам Персенски, заместник министър на здравеопазването, Иляна Владова, държавен експерт в Министерството на финансите и Филип Кирев, съветник в Министерството на икономиката. Гражданско непочинение готвят в Горна Оряховица заради намеренията на частен инвеститор да строи завода за хлор и солна киселина. Вече е изпратена петиция до премиера, министрите на екологията и здравеопазването и местната администрация срещу намерението на фирмата.
До края на тази седмица подписката ще бъде пусната и на хартиен носител в града, а недоволството е продиктовано от факта, че заводът ще е в близост до училища, жилищни квартали и болницата в Горна Оряховица. Ние нямаме гаранция, че това производство ще бъде безопасно, заявиха притеснените местни жители. Ще открият 200 работни места, но с цената на какво, попитаха те. Все още не е ясно къде ще бъде построена тази площадка – в Горна Оряховица или в Ямбол, обясни Цветан Цветков, изпълнителен директор на завода за хлор. Ангел Джамбаски, депутат в Европейския парламент и заместник-председател на ВМРО, изпрати питане до Европейската комисия относно разпити на български граждани от службите за сигурност на Република Македония. Реакцията е по повод акция в градовете Струмица и Кочани, при която активисти на Сдружение Български културен клуб Скопие са били привиквани на приятелски беседи от скопските служби за сигурност. Тази акция може да даде отражение върху протичащата в Страсбург среща на съвместната делегация Европейски парламент Бюрм относно преговорите за присъединяване на Македония към Европейския съюз. Ангел Джамбаски от ВМРО е част от тази делегация. В хода на разговорите българският евродепутат е изразил намерение да се отправят сериозни критики по този въпрос към делегацията от Скопие. По програма в двата дни ще бъдат дискутирани темите за политическата ситуация в Македония, върховенството на закона, реформата в съдебната и административната системи, свободата на словото и медиите. Днес от 19 часа в София от НДК ще тръгне шествието Български марш. По традиция то се организира всяка година от ВМРО по повод годишнината от подписването на Ньойския договор през 1919 година, който откъсва изконни български територии от пределите на страната. На събитието ще присъстват българи от западните покрайнини и Македония. Ще присъства лидерът на ВМРО и заместник-председател на Народното събрание Красимир Каракачанов, както и народни представители от Патриотичния фронт. Увеличението на минималната работна заплата ще раздвижи икономиката. Не мисля да се отказвам от настояването за повишаването й. Това обяви в ефира на Българската национална телевизия Ивайло Калфин, вице-премьер и министър на труда и социалната политика. По думите му, липсва дългосрочна перспектива по отделните параметри на пенсионната реформа, като той се надява следващата година да се постигне съгласие по тях. Финансовият министър предлагал с проекто бюджета за 2015 година. Това, което си е по действащото законодателство, възрастта за пенсиониране да расте с 4 месеца на година, обясни вице-премьерът. Според Калфин стои въпросът с работниците първа и втора категория труд, като идеята му е нещата да не се правят на парче. Още в първата половина на следващата година смятам да извадя на масата всички числа по отношение на пенсиите и да започнем обсъждане на реформа заедно с синдикатите и работодателите. Целта е да се стабилизира пенсионната система и хората да получават по-добри и по-смислени пенсии, коментира вице-премьерът. В момента близо половината пенсии се субсидирали от държавния бюджет. Работещите в мини Черно море ще протестират, ако до края на седмицата НЕК не се разплати с Топлофикация Сливен. Това заяви пред Българското национално радио председателят на Федерацията на миньорските синдикати към КНСБ Валентин Вълчев. Вчера министърът на енергетиката Теменушка Петкова е провела среща с миньорските федерации към КНСБ и КТ Подкрепа в рамките на браншовия съвет по въгледобив. В мини Черно море заплати не са давани от септември, при положение, че работниците е трябвало да вземат парите си за октомври, обясни Валентин Вълчев. Той настоя Националната електрическа компания да подходи диференцирано към централите, работещи с български въглища, за да не останат без пари миньорите по Коледа и Нова година. Председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер остава на поста си. Европейският парламент отхвърли с 461 гласа против, 101 за и 88 въздържали се на вота на недоверие срещу Европейската комисия. Вотът беше внесен от групата Европа на свободата и пряката демокрация и независими евродепутати. Резултатът показва повишена подкрепа за председателя на Европейската комисия Юнкер. Той получи с 39 гласа повече от тези, с които в края на октомври беше одобрен съставът на комисията.
Вотът на недоверие беше иницииран след като в началото на ноември Международният консорциум за разследваща журналистика съобщи, че Люксембург е сключил данъчни споразумения с 340 международни компании, за да минимизира данъците си, лишавайки европейските държави от данъчни приходи в размер на милиарди евро. Правилникът на парламента предвижда възможност за повторен вот на недоверие към комисията, но евродепутати вече коментираха, че това би било несериозно при положение, че Юнкер оцелее на поста си, както се и случи. Атентатор-самоубиец извърши нападение срещу автомобил на британското посолство в Кабул. Загинали са петима, а над 30 души бяха ранени, съобщи Асошиетед Прес. Административният началник на кабулските болници Кабир Амири каза, че жертвите са били цивилни афганистанци. Говорител на британското посолство потвърди атаката и заяви, че няколко човека в автомобила са пострадали. Според него в колата не е имало британски дипломати. Талибаните поеха отговорност за атентата, извършен в източната част на афганистанската столица, където се намират много чуждестранни представителства и международни военни обекти. Полицията в американския град Кливланд е застреляла 12-годишното момче, държало оръжие и играчка, само няколко секунди след пристигане на мястото, показва разкрито вчера видео, съобщава ДПА. Видеото, пуснато в публичното пространство по молба на семейството на убитото момче, според Нью Йорк Таймс, показва, че Тамир Райс играе и насочва играчка пистолет в парк. В рамките на няколко секунди на мястото пристига полицейска кола и един от двамата полицаи в патрулния автомобил застрелва детето. Полицията съобщава, че двамата полицаи са пристигнали на мястото в събота след получен сигнал, че човек в парка носи най-вероятно фалшив пистолет и го насочва към хора. Информацията, че пистолетът най-вероятно не е истински, не е била съобщена на полицаите, отбелязва Washington Post. Властите обявиха, че пистолетът не е имал оранжев маркер за безопасност, който трябва да покаже, че не е истински, допълва изданието. Видеото показва едно отличително нещо. Полицаите са реагирали светкавично, заявява в съобщение семейството на Райс. Полицаят застрелял детето, е на 26 години и е в полицията от март. Местната прокуратура ще представи доказателства от полицията за голямото жури, което ще реши дали да повдигне обвинения срещу полицая. Протестите в американския град Фъргюсън в сряда са били по-спокойни, отколкото в предишните дни. За това значително са повлияли метеорологичните условия, съобщава РИА Новости, позовавайки се на собствен кореспондент. В центъра на Сент Луис, чието предградие е Фъргюсън, е преминало шествие на демонстранти, протестиращи срещу решението на съда по делото Майкъл Браун. Днес във втората половина на деня са били задържани трима демонстранти за неподчинение на заповед да се разотидат. На един от протестиращите е предявено обвинение за нападение на полицай. Полицията използвала лютив спрей срещу демонстрантите, след като действията им станали незаконни и били извършени престъпления, като нападение срещу началника на полицията, заяви говорителят на местната полиция Шрон Джексън. През деня във Фъргюсън е навалял сняг и улиците са опустели. Протестиращите са се движили на малки групи от по няколко души. Полицията не им е пречила. С особено уважение от страна на полицията се ползват свещениците, които са пристигнали в града от цялата област, с цел да успокоят напрежението. При вечер снеговалежът е прераснал във виелица, като градът е засипан с няколко сантиметрова снежна покривка. Координаторът на Европейския съюз за борба с разпространението на болести, причинени от вируса Ебола, Христос Стилинадис и Европейският комисар по здравеопазването Витенис Андриук Айтис призоваха страните от Европейския съюз да мобилизират най-малко 5000 лекари и няколко хиляди души друг медицински персонал в страните от Западна Африка. Учени от Американски национален здравен институт заявиха, че първите изпитания, направени от тях върху хора за ваксината от Ебола, показват, че лекарството е безопасно. Според тях, то може да помогне на имунната система да се бори срещу вируса. Резултатите от тестовете са обнадеждаващи. Ваксината е изпробвана върху 20 доброволци в САЩ. При никой от доброволците не са открити сериозни странични ефекти, а организмите на всички са изработили антитела.
Изминаха две седмици от кацането на модула Фила върху кометата 67R или Чури, но Европейската космическа агенция все още не знае дали апаратът успешно е сондирал повърхността на леденото небесно тяло, пише New Science. Е неизвестно и мястото, където Фила премина в състояние на хибернация. В същото време модулът Майка Розета продължава космическата си мисия. Данни от радарния инструмент Консърт, който свързваше Розета и Фила, преди батериите на спускаемия модул да се изтощят, свеждат търсенето до зона на главата на кометата с размери 350 на 30 метра. Учените търсят изображения от камерите на Розета, за да открият Фила, но той е в регион на дълбока сянка. Надеждата е да се събуди, ако приближаването на кометата към Слънцето лъчите на звездата достигнат до соларните му панели. Останете с програмата на телевизия България 24.